Отново така напомням, когато става въпрос за практиката йога нидра, която ще практикуваме сега, много е важно да си намерите тихо място, на което няма да ви притесняват следващите поне 15 минути, да заемете поза да сте легнали на земята или на легло, както е комфортно за вас. Важното е цялото тяло да бъде върху една повърхност, която е сравнително стабилна. Какво имам предвид? Ако сте на диван, който е по-късичък, да не ви висят краката, да не ви висят ръцете, т.е. наистина да имате една стабилна основа под себе си. Важно е да отворите ходилата малко по-широко от таза, краката и ходилата да ги отпуснете в страни. Ръцете да са до тялото, дланите да са обърнати нагоре и съответно дланите и ръцете да не докосват тялото. Може да приберете брадичката към гръдната кост, така че главата да не е твърде отпусната назад. Ако искате, може да ползвате възглавница, както ви е удобно. Важно е да намерите максимално удобната и комфортна поза на тялото, така че да може да се отпуснете напълно. Хубаво е да махнете всичко това, което би стягало на китките. Ако носите очила, може да махнете очилата. Ако си връзвате косата, е добре да я развържете. Т.е. да няма нищо, което да смущава усещането за покой и релаксация на физическото тяло. Може да покриете тялото с одеяло или да се облечете малко по-добре, така че когато се отпуснете да няма усещане за студ. И когато направите всички тези неща, легнали сте, отпуснали сте тялото, може просто да затворите очи. И да се приготвите за практиката йога нидра. Отново напомням, че сте легнали по гръб на пода или на земята. И в тази поза, в която се намирате, е важно да усетите стабилност и да се чувствате комфортно. Нагласете тялото, положението на дрехите, така че да се чувствате напълно удобно. Много важно е, че по време на практиката йога нидра не бива да има никакво физическо движение. През цялото време оставате напълно неподвижни и следвате гласа ми, следвате инструкциите. И сега затворете очите и останете така, докато не ви кажа да ги отворите. Може да поемете дълбоко въздух и докато издишвате да почувствате как грижите, тревогите, безпокойствата на деня сякаш се освобождават от вас. В практиката, която следва, ще развивате чувството за релаксация в тялото. Не извършвате никакви движения, не е нужно нарочно да отпускате мускулите. Просто развивате чувството за отпускане във физическото тяло, докато сте напълно неподвижни. Това е онова чувство, което имате точно преди да заспите. И когато релаксацията стане дълбока, да, сънят може да дойде, но по време на практиката йога нидра опитайте се да останете будни. Разбира се, ако заспите, това е окей, но нека да има във вас това напрежение, тази нагласа и без напрежение, че ще остана буден, докато практикувам йога нидра.
По време на йога нидра ще функционирате на нивото на слушането и осъзнаването. И единственото важно е просто да следите инструкциите. Откажете се да интелектуализирате, да анализирате всичко това, което следва, и просто отпуснете ума. Следвайте гласа с пълно внимание и чувство. И ако по време на практиката някакви мисли дойдат, смущават, разсейват вниманието, не се тревожете, просто останете там, където сте и продължете да практикувате. И сега отново, ако искате, може да вдишате, да издишате и да допуснете в себе си усещането за спокойствие и стабилност. Отново осъзнайте как със всяко следващо вдишване и издишване започвате да се чувствате все по-спокойни и по-стабилни. И сега позволете на чувството за вътрешна релаксация да обхване цялото тяло. Съсредоточете се върху тялото и осъзнайте важността на пълния покой. И започнете да развивате осъзнаването за тялото си от върха на главата, през връхчетата на пръстите на ръцете до върха на краката. Развивате осъзнаване за цялото тяло, от върха на главата, през връхчетата на пръстите на ръцете, до връхчетата на пръстите на краката. И през цялото време осъзнавате физическото тяло. Сякаш го сканирате от върха към основата и след това обратно от основата към върха. И сега може отново да си кажете на ум: осъзнавам, че ще практикувам йога нидра. Осъзнавам, че ще практикувам йога нидра. Ще се опитам да остана буден. Практиката йога нидра започва сега. Започваме с обиколка на съзнанието през различните части на тялото. Ще преминаваме през различните части на тялото и просто ще осъзнаваме всяка от споменатите части. Може на ум да си повтаряте името на дадената част от тялото и едновременно с това я осъзнавайте напълно. Без обаче да се концентрирате твърде върху тази част на тялото. И сега осъзнайте дясната ръка. Осъзнайте палеца на дясната ръка, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст, длан, задна страна на дланта, китка, предмишница, лакът, мишница, рамо, подмишница, дясна част на талията, десен хълбук, дясно бедро, капачка на коляното, прасец, глезен, пета, стъпало на десния крак, горна част на ходилото, палец, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст. Осъзнайте лявата страна. Осъзнайте палеца на лявата ръка, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст, длан, задна страна на дланта, китка, предмишница, лакът, мишница, рамо, подмишница, лява част на талията, ляв хълбук, ляво бедро, капачка,
на коляното, прасец, глезен, пета, стъпало на левия крак, горна част на ходилото, палец, втори пръст, трети пръст, четвърти пръст, пети пръст. Осъзнайте задната част на тялото, дясна лопатка, лява лопатка, дясна част на седалището, лява част на седалището, гръбнака, целия гръб. Осъзнайте върха на главата, чело, двете страни на главата, дясна вежда, лява вежда, пространството между веждите, десен клепач, ляв клепач, дясно око, ляво око, дясно ухо, ляво ухо, дясна буза, лява буза, нос, върха на носа, горна устна, долна устна, брадичка, гърло, дясна част на гръдния кош, лява част на гръдния кош, средата на гръдния кош, пъп, корем. Осъзнайте целия десен крак, целия ляв крак, двата крака едновременно. Осъзнайте цялата дясна ръка, цялата лява ръка, двете ръце едновременно. Осъзнайте целия гръб, седалище, гръбнак, плешки, цялата предна страна, корем, гръден кош, цялата задна и предна страна едновременно. Осъзнайте цялата глава. Осъзнайте цялото тяло едновременно. Осъзнайте цялото тяло едновременно. Осъзнайте цялото тяло едновременно. Останете будни, не заспивайте и осъзнавайте. Никакво движение, никакво усилие, само осъзнаване. Осъзнавате цялото тяло върху пода или леглото. Осъзнавате цялото тяло, което лежи напълно неподвижно. И сега осъзнайте дишането си. Осъзнайте потока на вдишване и издишване. Осъзнайте как дъха се движи в ноздрите. Осъзнайте как вдишвате и издишвате и как цялото тяло диша. Не променяте ритъма на дъха, не променяте нищо, само осъзнавате дъха. Няма усилие в това да дишате. То се случва спонтанно. Поддържате осъзнаване на дишането си, без прекъсване. Пълно осъзнаване на дъха. И сега, осъзнавайки как дишате, ще започнете на ум да отброявате от 27 към 1 всяко вдишване и издишване, като броите на ум 27 вдишвам, 27 издишвам, 26 вдишвам, 26 издишвам, 25 вдишвам, 25 издишвам. И така продължавате, докато стигнете до 1 или докато не ви кажа да спрете. Ако усетите, че сте заспали, че сте забравили докъде сте стигнали, че сте се разсеяли,
се връщате отново на 27. Отброявате всяко вдишване и издишване. От 27 към 1. Отброявате всяко вдишване и издишване. Моля, не заспивайте, отброявайте дъха. Броите всяко вдишване и издишване. Отброявате всяко вдишване и всяко издишване. И сега спрете да броите там, докъдето сте стигнали, и оставете дишането да продължи спонтанно. Сега ще продължим с визуализация. Ще изброявам различни неща, които ще трябва да се опитате да видите на всички равнища. Чувство, осъзнаване, емоция. Използвайте въображението си по възможно най-пълноценния начин. Ако успеете да визуализирате, да усетите всеки образ, който споменавам, тогава релаксацията ще бъде изключително пълноценна и дълбока. Горяща свещ, горяща свещ, горяща свещ. Безкрайната пустиня, безкрайната пустиня, безкрайната пустиня. Проливен дъжд, проливен дъжд, проливен дъжд. Планини покрити със сняг, планини покрити със сняг, планини покрити със сняг. Храм на изгрев слънце, храм на изгрев слънце, храм на изгрев слънце. Летящи птици пред залеза на слънцето, летящи птици пред залеза на слънцето, летящи птици пред залеза на слънцето. Червени облаци, червени облаци, червени облаци. Звезди в нощта, звезди в нощта, звезди в нощта. Вятър от морето, вятър от морето, вятър от морето.
Вълни, разбиващи се в пуст бряг. Вълни, разбиващи се в пуст бряг. Вълни, разбиващи се в пуст бряг. Вечното неспокойно море. Вечното неспокойно море. Вечното неспокойно море. Сега оставете всички усилия и бавно и постепенно започнете да осъзнавате тялото там, където се намира. Започнете да осъзнавате плътността на физическото тяло. Започнете да осъзнавате тежестта на тялото върху пода или леглото. Започнете да осъзнавате пръстите на краката, пръстите на ръцете. Може леко да започнете да ги раздвижвате. Може да раздвижите главата надясно, наляво, да се протегнете, сякаш се събуждате от приятна, зареждаща дрямка. Да си направите движения, които усещате, че са подходящи, така че да се върнете тук и сега. Но нека тези движения да бъдат много бавни, нежни, внимателни. Не се залюлявайте или не ставайте рязко. Просто си дайте още малко време да полежите там, където сте. Осъзнайте звуците около вас. Осъзнайте ароматите в пространството, в което се намирате. Припомнете си кой ден е. Изцяло се върнете тук и сега. Може да направите едно дълбоко вдишване, издишване. И когато сте готови да отворите очи, практиката йога нидра приключва сега. Добре дошли обратно.